да завладея света, да го променя, да го разбера. От тези три принципа надявам се, че ще получа един удовлетворителен отговор и от известния режисьор Стилиан Иванов. Уважаеми слушатели, добра нощ, Стенли, как си? Добра нощ, много добре, на брега на морето, в поредния курс по интернет журналистика с гости от Русия. Чудесно, забавляваме се. Чудесно. А тези три принципа, чули ги, които споменах? Един човек да, иска и... да завладее света, друг да го промени, трето да го разбере. Ти към кой би се ориентирал и кой ти пасва на характера, на нрава, на любопитството към всичко, което ни заобикаля? Може би не трябва да бъдат нещата или, а по-скоро и. Като най, така поне за мен, правилното е, живота просто трябва да бъде живян. Защото поставяйки си цел, каквато и да е тя, разбира се, малко или много ще ни направи предубедени. Ако тръгнем за някъде като завоеватели или като изследователи, или като победители, или какви ли не. Не, не, не става дума да си поставиш цел, ето сега ще променя света, но цялото ти поведение, цялата постройка на собствения ти живот е ориентиран в тази посока, да променяш света. А ако си поставяме цели, наистина ти си прав, става доста преднамерено и може да доведе до изкривяване наистина. Абсолютно. Абсолютно е така, и преднамереността всъщност убива истинския живот. Но защо цели? Може би животът трябва просто да бъде живян и да изживяваме нещата, които се случват. И всъщност, ако гледаме на живота като на едно голямо училище, а на нас като на едни ученици, може би ще ни е съвсем спокойно и ведро и леко да живеем. Защото и трудностите, които срещаме, и успехите, които преживяваме, нито ще ни сломяват, нито ще ни възгордяват. Просто това са едни учители по нашия път и живота всъщност е едно училище, което ние всички тук, независимо какво мислим за себе си, сме дошли да завършим. Трябва да го преминем. Трябва да го преминем точно така. Ти обичаш Елиф Шафак, любима авторка. Сети ли се, че това от нейния роман Чест, тримата нейни герои, в смисъл децата на Пемпе, едното от тях казва: брат ми искаше да завладее света, сестра ми да го променя, аз просто да го разбера. Аз оттам взех тези три принципа. Това е софизъм. Всички, които харесват написаното от Елиф Шафак и мисля, че са се сетили за това, което ти говориш, но и да не са се сетили, самата тя няма претенция за авторство именно върху тези свои думи, защото може би слушателите знаят, а може би не знаят, самата Шафак е софи и тя с своите книги прави популярни, достъпни... И променя света, може би. Да, под променя света, извинявай, под променя света имам предвид, променят всичко около себе си, включително хората, с които разговарят. Защото когато прочетеш една книга като Чест или като Любов, тя не може да не те промени. Без самата тя да си поставя за цел да промени мен или теб. Да, стига човек да бъде готов за тази промяна, той ще се промени, но ако човек е готов за промяна и, както се казва, и една песен, и една картина може да го променят, но когато промяната е съпътствана с думи на такъв, смея да кажа специално за Шафак, че е духовно напреднал човек, то тогава тя не се и усеща, кой знае, като промяна, като нещо естествено, към което сме вървели, и в един момент просто се отваря вратата пред нас, към която ние сме вървели толкова време. А ти страхуваш ли се от промените? Не, не, защото смисъла на живота, поне според мен, е да се променяме. Защото каква е ползата, ако на 40 години сме същите като на 20, или пък на 60, или пък на 80, то живота би бил напразен. Всъщност физическата материя се стреми към покой, а духа се стреми към равновесие, а равновесието предполага промяна. Поради проста причина, че другата величина, спрямо която ние търсим равновесие, е променлива, то значи ние също трябва да се променяме, за да бъдем в равновесие. Много така мързеливи хора обикновено бъркат и казват, че с
всъщност в живота се стремим към покой. Не, това е стремежа на материята, на тленното, което естествено се стреми да се върне към своето спокойствие, откъдето нашия дух го е изтръгнало, за да можем ние да поживеем временно в това тяло и сред тази материя. Защото материята е тежка, да. Ниска вибрация, всяка такава вибрация се стреми към покоя. А какво мислиш за хората? Аз се замислих върху всеки един от тези принципи и се опитвах да прикача хора към тях. И си помислих за владетелите на света, за тези, които се опитват да го завладеят. Защото, знаеш ли, понякога си мисля, че една идеология, чрез една идеология, ето, например, Маркс е завладял половината свят без да воюва и без да е самият той в революционна ситуация, нали? Но самата идея облъчва хората, поглъща ги и те разрушават, за да изградат нещо друго. Сега, колко той съответства на принципите на социума и неговите изисквания, е друга тема. Въпросът е, че това е факт. Че един човек може да промени света чрез идея. Да го завладее, искам да кажа. Всъщност, човек може би ще стигне до някакво равновесие и ще открие кой е той в тези три образа, ако си даде сметка, че света отразява всеки един от нас. Може би неспокойният дух на един човек се отразява в света и се върши обратно към него и го кара да бъде завоевател, да е човек, който променя. Аналитичния се стреми да го изследва, но при всички положения, каквото и да говорим, каквото и да правим, дори ние сега, сте двамата, говорейки за това, ние всъщност говорим за нашата дълбока същност. Светът е нещо, което е на този етап съществува в 7 милиарда, толкова колкото сме населението на Земята. И примерът, който даде за Маркс. Да. Може би времето, в което се е появил този дух и е създал тази своя философия, най-много е отразявало настроението на хората около него или ги е предположило, за да може тези след него да разпознаят себе си в казаното от Маркс, съответно да го изкриват, защото не са го съвсем разбрали или директно. Всъщност тези 7 милиарда, за които ти спомена, са 7 милиарда представи за света, но не и самия свят. Абсолютно. Добре. 7 представи за истината, която стои някъде извън нас. Някъде във всички тези 7 милиарда представи извън тях. Добре, благодаря ти много. Ще дойдеш. Абсолютно за интересната тема.